Здравейте, вие сте с Андрей Димитров от блога за ревюта wikibot.com. Днешното ми ревю ще бъде за едно ново приложение. Приложението е на Google и се нарича Google Keep. Как да достигнем до това приложение? Много лесно. Пишем drive.google.com/keep. За съжаление това му адреса, малко по-дълъг е. Общо взето това е приложението. В общи линии за какво става въпрос? Можете да го ползвате като един бърз органайзер или може би някаква по-проста форма на органайзер. Можете да се записвате бележки или да създавате списъци с задачи. Това става много лесно. Например, може да си го запазите като препратка във вашия браузър. Сещате се нещо, натискате на бутончето, отваря ви се веднага Google Keep и си записвате вашата бележка. Например, сещам се примерно нещо такова. Може да се задавате име на бележката, може да не си задавате, може да си избирате цвят, да речем. Може да си ги организирате и по цветове. Когато сте готови, натискате готово и това нещо ви стои, тази бележка. По всяко едно време може да си я погледнете. Така, значи, освен да създавате бележки, може да създавате и списък с задачи. Това става като натиснете на бутончето нов списък. Сега може да си записвате, да речем, задачките за текущия ден, които трябва да свършите. Ето един пример. Така, може да създавате още. Пишете нещо. Също може да си избирате цвят някакъв. Може да му задавате име. И тези неща ви стоят на този работен плод. Ако искате, може да превключите дизайна, да си показват по този начин. Ако пък ви е по-удобно, може да ги преглеждате като списъчен изглед. Ето по този начин. Значи, освен задачки и бележки, може да вмъквате и дадени картинки към дадена бележка. Ако това ще ви улесни с нещо, когато си свършите дадена задачка, просто маркирате отметката и това ви се задрасква. Много елементарно, много просто. Разбира се, има още много такива приложения, различни органайзери, като Evernote, като SpringPad, но на мен лично Google Keep ми харесва. Доброто в случая е, че има и мобилно приложение, безплатно, също на Google, с което всички тези неща, които ги правите в вашия браузър, се синхронизирате с вашия смартфон и обратно всичко, което правите с смартфона, се синхронизира обратно тук. Сега следва да ви покажа как се работи и с приложението за Android. Сега продължаваме с приложението за Android на Google Keep. Ето, както видяхме, задачките и бележката, които създадохме преди малко от настолния компютър, са се синхронизирали в това приложение. И как се борави, когато искате да свършите някоя задача, когато сте готови, примерно натискате на отметката и този текст се задрасква. Ако искате, можете да изтриете този списък. Това става като го маркирате и натиснете бутонът отгоре Delete. Имате възможност също да го споделите
чрез натискане на този бутон. Това са вашите социални мрежи, които имате инсталирани на телефона. В случай аз няма да го изтрия. По същия начин и за всички други създадени бележки може да се изтрива. Тук имате опция, например, да запишете с микрофон. Това става по този начин. Да, и както виждате, самото приложение автоматично разпознава текста. Бих казал, че доста добре се справя с българския. И когато го запазите, това автоматично ви се запазва като бележка. Доста удобно. В случая ще го изтрия, защото не ми трябва. Можете също така, чрез натискане на този бутон, да вкарате снимка директно с камерата. И също така самото приложение Google Keep има и много красив уиджет, който аз съм си сложил тук. По същия начин както приложението, но просто съм го изкарал на втория десктоп от няколкото десктопа, които има Android. По този начин също може да си създавате нови задачи. Те ви се показват тук. Много красив, елегантен уиджет и като цяло това е Google Play. На мен лично ми харесва. И ако все още не сте си избрали добър RSS Reader, можете да хвърлите на едно око на другия ми видеоклип, на другото ревю за приложението Feedly, на линкът, който ще видите по-долу.